Спокойно, Тишо, плътно. Дей бързай, не си става така ръците. Нагани го. Така събрани лактите. Висока база. Дей бърка за триъгълника, бе, момче. Защото е с глупавите навици. Спокойно. Не се оставя да събира краката и не се оставя така ръката ти е там. Много е под негота с ръка. Така, изтегли назаре сега. Коляното. Добре, внимавай сега триъгълника, внимавай. Назаре сега, давай назаре. Назад. Прискочи точно на Халгард, добре. Пасвай. Пасвай. Добре, добра атака. Точно! Пърхай крака отдолу в Халгарда. Върти. Опъвай. Триъгълника. Закопчей. Добре. Спокойно, Тишо. Остави главата му да мръдне за триъгълник. И го закопче веднага след крака, че главата над коляното. Не натам. Сега пусни малко. Закопчай. Добре. Сега фани другата ръка. Другата, далечната ръка. Дърпай. Да. Стискай. Да, така. Давай, момче. Дърпай да с ръка. Сега ръката. Фани му крака. Браво, Тишо. Победител Тихомир Петков.